Социално значим проблем е, тъй като при захарния диабет 50 до 60% от болните развиват усложнения. Усложненията, като микро- и макроангиопатията, довеждат до така наречената полиневропатия, т.е. увреждане на периферните нерви при нашите болни. И затова задължително е направена една пътека за профилактика и лечение на тези болни с вливане на алфа-липоева киселина. В клиниката, тук бих се похвалял, че имаме голям процент на диабетна полиневропатия болни, приети с тая диагноза. От началото на годината до сега са около 1250 болни и обикновено средно на месец от 120 до 150 болни. Алфа-липоевата киселина се оказа един много добър препарат. Той е един основен антиоксидант, при който подобрява се функцията на периферната нервна клетка и е много важен в профилактиката на това заболяване, както вече при развита полиневропатия за нейното лечение. В клиниката прилагаме, тъй като и пътеката позволява, до 5 вливания всеки ден интравенозно на алфа-липоева киселина и в последствие, след изписването, това се вписва в епикризата и продължава под контрол на лекуващия невролог и общо практикуващия лекар пероралната форма на препарати на алфа-липоевата киселина, които се прилагат в периода след изписване от болницата. А има ли реално подобрение след такъв тип лечение? След такъв тип лечение има много добро повлияване на неврологичната симптоматика. Нашите болни обикновено идват с оплаквания от парене, слабост в долните крайници, парестезии, мравучкане, болки, болковата форма също се повлиява много добре на диабетната полиневропатия, така че това е един доказан препарат, който намира приложение при съвременното лечение на диабетната полиневропатия. При пациенти, при които е установен диабет, но все още нямат диабетна полиневропатия, има ли тиоктатида профилактично значение? Обикновено при диабет тип А, който е диабета на младите хора, след като направим електромиографията, виждаме така наречената аксонална дегенерация. Това значи, че самият нерв започва да страда, без те да имат някакви субективни оплаквания. Задължително ние започваме профилактика с алфа-липоева киселина, което, както казах и преди, и той има профилактично действие, за да предотвратим усложненията на болестта. Т.е. да не достигнем до развитието на средните и тежки форми на полиневропатията. И тук искам да отбележа, че профилактиката на усложненията на диабета на първо място е контрола на кръвната захар и профилактика и лечение на всички усложнения и рискови фактори, прибавени към болестта. Това са артериалната хипертония, тютюнопушенето, затлъстяването, алкохолизма, както и възрастовата граница над 50 години задължително трябва да се профилактират. Тоест болни с диабет плюс други соматични заболявания задължително се прави лечение с алфа-липоева киселина.